запознал с Поли. Здравейте! Симва е прехвърли да се запознаем. Как сте? Точно този момент минава покрай Симба. Той казва да се прибере вкъщи. Прибере се вкъщи, че и сам статко на тази мало си отива. Симба мисли, че има по-чив начин да отпратиш. Когато, например, съжалявам много, в момента съм заед. Да поиграем после. Симба загласява, че обещава да бъде с приятелката си